Ко става хора, аз съм Awakening Dead Spirits. Да, аз съм Awakening Dead Pet и с мен е Донг. Здравейте! Смисъл в нас е. Да. Това ти си направил такова, бе? Ти явно не си гледал епизода. Ти това видя ли го? Аз шести не го доизгледах. Ща убия! Не, бати, пушава нещо. Днеска, значи, 7 и 8 епизод ще ходим главно да копаме като... Ама и 8 ли ще правим? Да. Айде и 8 епизод ще бъде Донг, че му е на рак и се кефи на кучи крак. Добре, много са ми странни, защо са такива причките. Да, не знам кефи ме, ти не си ли ги гледал? Направихме си един каскет за такова. То текстър пак не ме кефи. Мен ме кефи. Сега кой ще правиш? Кека. Ей! Не, да стане. Този епизод ще ходим да съберем малко обсидиан. Не ходим в недъро. Не, този епизод. Да, но първо ще посадим Дини. Мотиката. Мира. Нещо търсих. Коф. Ти бах, че сте видяли? Не, бе, аз съм ти казвам, аз трябва да гледам това. Еее! Даже експириенс събирам. И сега пробвам да завърши да си го сложи. Но ясно. Знаете ли какво? Дините за сега просто ще бъдат ей тук. Поръснее. Айде бе, не мога да целя половин час. Стефчо за пръв път гледа това на живо. Най-накрая. Доживявам ги. Ей! Пак ще повторя, на 350 сабскрайба почваме Майнкрафт в реалния живот. И все още не ми е казал какво ще правиме. Но ясно. Това е гадно. Така че абонирайте се за мен, казвайте на дружките си да се абонират за мен. Първо ще нахраним овцете. Трябва да ида Крабите. Да, бе, също. Ама ще трябва да ида да потърся бамбук и да го сложа някъде, защото... Абе, пич, ти за кой път си отвън, бе? Нали? И аз се чуя как излизат малчуците. Малчуци, бе. Аде, говеда! Елати да ви нахраним, вие, айде! Гъдици, абе, не бе, това на пресетето май се викаш. Правете страстна хардкор. Чай да съберем XP. XP. Нали знаеш, че като се родят малките сладори? Да, не знам, че дава XP. Къде го търся, братле? Да, значи, сега ще идем първо да намерим малко... Това ще оставим за сето. Ще ида да потърся малко такова. Малко бамбук, защото нямам никакъв. Захарна тръстика бамбук се... Не тъм за какво ще ти? Защото трябва да си направя книги, умнико. Книги. Ами енчантинг тейбъл. Да. Ти още дори ти имаш ли един букшелф? Не. Еми ще си направя, трябва ми бамбук за да си направя, умен ли си? Няма значение. Да, и аз не можех да ти го разбера. И аз не успях да се разбера, но това да е въпрос. Абе! Ади бамбуко с деси. Опа, аз не мога да изпусната, ако ще е живота ми. Добре, всичките няма ви убия.
Обаче тук ще убием няколко. Амарива. Извинявам се за мъглата, просто нещо. А вижда ли, в кой епизод ще търсиш? Не знам, брат. Ти що падаш там, бе? Абе, знае, я, Равин. Ще идем да го погледнем отблизо. Аз така не мога да игра, трябва ми малко пространство. Абе, тук може да намерим вилиджери. Можеш да намериш и темпъл. Възможно на първо ще да погледнем тиква, ама нямаме тикви. Добре, този епизод явно първо ще огледаме къде какво се случва около нас. Fuck yeah. Какво е това жълтото? Лава. Що е такава? Предполагам. Сигурно е лава, да, но ще е някаква така място. Не знам. Това виж това как е. Тъпото, че слънцето е почвало малко да залязва. А, слънцето е кръгло. Да. Аз така, аз не съм такова, аз не съм разглеждал този текстчър пак. Да, слънцето залязва, ние ще се разхождаме като първите пичове. Но аз... Се шишка ме убият. Или просто влизаш някъде. Да, бе. Кой ще правя половин час? Добре, тук е огромно. Да, само където в пустинята повече крипърчета има. You don't say, брато. Разгледа, намерихме бамбук. Добре, после ще... Там горе имаше изпълнен. Да, и аз това погледнах и точно заради него. Дай сега как... Айде, темпъл. Добре, значи тази вечер ще се пренощува там в темпъла. Съвсем вика е спалнера. Ето тук трябва да има спалнер. Ей тук. Да. Добре, тук има спалнер, сега ще идем в темпъла. И тази вечер ще бъдем там, защото просто ще я скипна клипа докато стане ден. В смисъл, нали, първо ще го гледаме тук и после ще го скипна. Че сега хубаво да осветим и да запушим. И да видим дали ще умрем. Мате не умре база. Е, това си прави тъшак. Добре, тя поне ми трябва. Има емералд, има няма вилиджер. Са вече има и TNT. Окей, и просто ще скипнем епизода. Какво търсиш се тук? Гледам. Кой има? Нищо. Ко? Но съм се чул. Дали? Това. What the fuck?
Не ходи по-добре на там. Не ходите. Това е. Добре. Но се чуя защо в Desert Temple-четата няма такива скрити честове. В смисъл, нали знаеш, че в това Jungle Temple-ите има Да. такива с ръчки. Мгм. Но аз никога не съм такова ръчките на просто знам къде си ги руша там. Най-лесно. Ай сега едно зомби. Гигантен! Окей, просто ще скипнем докато стане ден. Така. Все още е нощ. Мали! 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 Моля те, ужас! Мали! Добре, бе, къде се скрия, бе? Моля те, не ме изяждай. Те я нападат. Откъде се изкопа, че се закопая пак, бе? И сега чакаме стане ден. Не знам. Ти? Аз не знам къде си. И аз сигурно. А ти? Разбрах какво правя, нали? Чукам си търча. Точно той тебе! Какво ще е нож, мамка му? Чувам зомбита! Чувам уши. Аз си се закри. Ти си имал вътре в инвенторито ти такова да копаш. А? Ти си имал такова копаш. Яне! Яне! А, няма нужда. О, почва ста ден. Да излизаме? Слизи. Ти излизи. Добре, дай. Тя дали още отвън? Бъде не знам. Ама ти снимаш ли, бе? Да. Ай, излизи. Лека по лека. А, горите ли, бе? Фък. Ти чу ли го? Чубо. Може ме извиш и да кажеш не. Там бе, чакай, обърни се. Обърни се. Не, насам. Още. Погледни там някъде. Кръв повръщам, хардкор не завършвам. Бягай. Потърси за втори. Търси ти. Дай. Не. Бе, Давид. Що бе? Изяж ги. Изяж ги ти. Сега ще кажеш дай. Дай. Не. Не, оцелях, бе. Оня крипър, като го видях, ми спря душите. Това бяха. Дали бях? Да. Бам. Имаше още един зад него. Добре, прибираме се, ще ходим малко да покупаем. От това вижте едно правилно свървади. Е там горе. Ще ходим го видим.
Бе, интересно ми е какво има на там. Ох. Абе, да се прибираме да засадиме гадния бамбук и да ходим копаме. Само че тя пичова ще ги убия. От сега ще им взимам кожите. Ти ще умреш. Ти също. Я колко сте много. Умрете. Летящ дърт, бат. Forever alone. Ну ясно. Стевчето, ама ти е близнак. След мен естествено. Малко ми е 10 кожа, е. Умри, бе. Браво, бе. Добре, сега какво го правиш? За какво го правиш? Не знам, кеф има. И какво ги прескачам така? Там има бамбук, бе, братле. Awaking се прибира. Колко сте много, бе. Умри. Ти там не ме плаши, защото ако излезеш на слънце, знаеш, че си мъртв. А тук крипарите много не се забелязват. Той излезе на слънце. Знам, виж, че умря. Не влизай във вода. Аз колко съм тъпка да го доведа. Що просто не го убиеш? Защото не ми трябва. XP-то не ти ли трябва? Не. Още 170 някакво купчета, бат. Вие сте бати гадните скрънзи, знаете ли? Ти нали не си скрънзи? Или ти си? Ти не си. Сколко съм хитър баш между дърветата, дете всичките гадни молове. Той епизод ще ходим за. Чухте, ковро. Какво си чува, бат? Не знам. Дом, мил дом. Са. Нема си правя специално такова. Бати некадърното насаждане. И сега ще ходим да минираме, само да оставим работите, които намерихме. Това е много тъпи. Как бе? Принципно трябваше ти даде там 2 диамантчета. Да, ще бъде много добре. Ти ще е тук. Айде. Опленка. Сам. Че си спечат поне 2. Клипа сигурно стана половин час. Абе, дълъг си стана. Ние го седихме къв дълъг, защото цяла нощ седяхме там и чак. Кръв по
завръщам хардкор, не завършвам. Аз да май казах не завръщам. Бой. Сега къде ми обсидиана? Нали? Съм си шибам тук главата. Хеджот. Защо не си ги махнеш да мога да спринтиш на дума? Да знам. Ай сега приятния спейс много. Да, много е приятен, не знам, мерси. Няма нужда, благодаря, стига комплименти. Благодаря. Ай, престанете да ви почнахте да ме садвате от комплименти, стига. О, благодаря. Ninja Style. Къде бяха уния малки пишоти? Е, ти трябва да си еба. Не, гледай очите. Че го щупа това, пък после ще гледам очите. Съднал съм. Не съм. Ела ми бе, животно. Добре бе, къде избягал? Искам ти перото. Умри бе. Не аз бе, не чакай. Не аз, стой. Фък, чули го? Къде сте бе? Е, ти много не ми трябва. Не усилва! Да, знам, че така няма да спомнят, ама така и аз няма много върва. Чай са обсидиан. Гледай да ме тъжат. Ооо, имаме перловата. Мисля, че има втори спауна. Виждам. А, не. Явно няма. О, да. Добре. И сега ще паузираме докато го съберем. Така, пак сме тук. Ето. 14 обсидиан, капитал. Глупости. Ще ми трябва малко, за да... Малко кълстон искам да идва. Ай, тук на лавата ще се правя готин. Я, голд. Внимавай. А, не бе. Знаеш какво е това? Емералд. Не, това е диамант, ще го заеба там. Е, още един. На него ще заеба. Не ми. Чай се, бе. Това са диаманти. Ага. Аз съм... Знаме... Как ги отебах обаче? Абе аз какво правя? Си викам васал. Направо го казва и на глас, брат. А тук са цял съм диамант. А, не. Сега сме готови да бягаме. Между другото, очаквах тук да има диаманти. И тук би трябвало да имам. Е, сега вече не искаш. Истина. Сега да идем, да видим. Насам. Е, сега твоята кожа, ти трябва да умреш. Виж са. Умри, бе! Умри, бе! Умри, бе! Вие колко сте, брат? Чакай, бе! Население е непокорно.
Не, виж, е там. Не, тук, мама ти. Да, това беше поредицата. За какво яде? Мъркни 1 минута мълчание. Късно е, няма обратен път назад. Късно Експито. Защо? Придеше! Диаманти. Защо почна да ядеш? Бягам толкова и трябваше малко се заради, не исках да бягам. Трябваше! Трябваше да го убия, трябваше да убия 10 лев. Не. Сериозно съм се. Ето, с тебе никога повече няма снимам, дори в истинския живот. Взема да пъгна за говоря. Чакай малко! Ами примерно ако има бък, ако го хикснеш, защото ти не си цъкнал да лето врата. Ако го хикснеш, Няма стане. Зомби. Абе, нали имам брони, бе? Бал съм. късно е, няма обратен път назад. Късно